пак към тази тема, но сега нека към водещата тема да насочим внимание, уважаеми зрители, спортът и добрата форма като начин на живот. Насочваме внимание към децата и юношите, защото там се възпитава и изгражда физическата култура. Любопитно е да видим какво представляват днес часовете по физическо в училище, какво се преподава, как се изпитва. Има ли изобщо сериозно отношение към програмата по физическо възпитание? Кой друг, ако не колегата със спортен дух, Галя Пенчева, може да ни покаже и разкаже за това. Надявам се, че имаме вече връзка с нея. Галя, здравей, къде си? Здравей, Роман! Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм в училището по европейски езици в Русе, Свети Константин Кирил Философ, в часа по физическо възпитание и спорт на 9-ти клас. И сега ще разговарям с преподавателя по физическо, господин Иван Шикеров. Здравейте! Здравейте! Така, първият ми въпрос към вас е, като ме гледате с този екип, мога ли и аз да се включа в часа? Не, за съжаление трябва да ви изгоня от час, да ви напиша забележка или отсъствие. Трябва да се проведете във вид удобен, за да участвате. Но сега като изключение може и да го направим това изключение. Постарала съм се поне до така горното облекло да ми е спортно, но за съжаление ние не можем да избягаме от панталоните за ежедневието. Има ли задължителна униформа, с която учениците идват в часа по физическо? Не мога да ви задължа да участват с задължителна униформа, защото по принцип те си имат униформа училищна, а това бил обременило бюджета на родителите, така че пълно осмотрение е тяхно. Сега в момента съм им казал да дойдат с лятната си униформа. По принцип идват или с бели фанелки, спортно клинче. Гуменки виждам, че са обуви. Или цвички, зависи. Значи децата много се... Децата се натварват много, когато трябва да носят нещо допълнително. Това е една от причините да не доролюбват някой път, особено в по-горните класове. Часовете. Да. А има ли нормативи, които са задължителни и които те трябва да покрият? Например, как преминава днешния час по физическо възпитание? От 15 години нормативната база е една. Изпълняват се различни неща, които се заключават в бягане 50 метра, 300, 600, скок от место, коремни преси за девойките, хвърляне на медицинска топка за момчетата. Видове спорт. В момента се занимаваме с волейбол, баскетбол. И баскетбол. Успяват ли те да покрият този норматив? Значи в голямата си част покриват, но има неща, които ги обременява определено. Примерно скока от место и бягането на 50 метра. Значи, това са, имайки преди, че това са високотравматични дисциплини, се принуждаваме да занижим леко критериите си, само и само да се справят децата или да ги изпитаме допълнително някакви други елементи от даден вид спорт. Галя, може ли да зададеш един въпрос? Слушам те. Ами моля те първо да поздравиш господин Шекеров, ние се познаваме с него, той все още продължава много активно да поддържа форма и да го попиташ, има ли някакви алтернативи на физкултурата в училище? Някога правихме походи, имаше междуучилищни състезания. Първо, колегата Роман Сушков ви праща много поздрави. Разбирам, че вие се познавате. Той казва, че вие активно спортувате. Да, и плуваме, да. И двамата плуваме, да. Има въпрос към вас. Има ли алтернативни форми на спорта извън училище или в училище, както преди време е имало? Да, както в училище, така и извън училище. Даже в момента текат състезания по баскетбол. Миналата събота спечелихме второ място благодарение на усилията на господин Добрев с нашите деца, второ място от възрастова група от 10-ти клас до 10-ти, 8-10-ти клас. Преди няколко седмици отбора на госпожа Симонян при девойките спечели второ място в волейбол. Много от децата, дори и тук присъстващите, участват в различни спортни секции, танци. Тоест тренират допълнително. А практика ли е да идват треньори на класни отбори и да си избират сред учениците нови попълнения? Ами, въпреки че не сме езикова гимназия, се предполага, че децата нямат афинитет към спорта. Скоро минаха треньори по гребане, по баскетбол, волейбол и наистина се избраха деца от нашите. И мисля, че има
събуден интерес от тях. Само един въпрос от любопитство ми е интересно. Девойките в тази възрастова група колко коремни преси трябва да направят? 86 за 6. Да, без прекъсване с ръце зад тила. Сега ще ги попитам и самите тях дали обичат часовете по физическо възпитание. Здравей, извинявай, ще те откъсна за малко от заниманията. Как се казваш? Елина. Обичаш ли часовете по физическо възпитание и с удоволствие или идваш да играеш? Да. Коя ти е любимата дисциплина? Ами волейбол. Волейбол. Да. Сега да питаме и твоята съученичка. Здравей! Коя ти е любимата дисциплина в часовете по физическо? Волейбола и триъгълника. Какво представлява това триъгълник? Ами кълбо напред, след това под едно въже се минава под формата на триъгълник. Благодаря ти много. И сред момчетата има ученици, които обичат да се занимават с спорт. Сега ще ви срещна с едно от тях. Извинявай да те откъсна малко, само да минем пред мрежата, за да се виждаме по-добре. Как се казваш? Филип. Участваш ли в различни спортни инициативи извън часовете по физическо възпитание? Участвам. Тази сълта неделя бяхме на едно състезание между училищата и тази сълта неделя, която идва, ще съм на състезание по фехтовка в София. А отделяш ли време извън клас за да спортуваш? Събота и неделя има ли достатъчно места в града, където може да се практикуват спортове? И има, да. Пред нас точно има един стадион, на който обичам да излизам да бягам през лятото и баскетбол играя свободното си време, когато имам. Родителите ти как гледат на оценките ти по физическо? Не ги зачитат чак толкова много, въпреки че аз ценя на тях, защото все пак учам спорта много. Благодаря ти много за това интервю. Галя, и искам да те помоля още нещо. Да. Много хубав въпрос. Хубав въпрос зададе за родителите. Защо не попиташ господин Шекеров какво е неговото мнение? Как родителите се отнасят изобщо към часовете по физическо? Ще е любопитно той да го каже. Господин Шекеров, преди малко разговаряхме с Филип за това как родителите му гледат на оценките, които получава по физическо. Вашето мнение, какво е цялостен поглед над родителското мнение? Да, значи въпросът е следния. Ако децата наистина се занимават повече за спорт, ще куцат уроците. Така че трябва да се намери правилен баланс. За нас е добре, че децата при мен специално 9 и 10 клас почти 100% посещават занятия. Натоварванията гледаме да са така, че да не отнемат много от учебния процес и подготовката на децата за училище. Така че трябва да се намери правилната формула. И повече търпение в тяхното обучение, защото когато ги претоварим пък, те съответно биха се отдръпнали от активен спорт и учебни занятия. Сега като приключи този час по физическо възпитание, какво ще направят учениците? Просто ще се преоблекат и ще отидат следващия час? Има ли бани? За съжаление нямаме тези условия. От към база салон имаме още 2 помещения по отношение на това децата наистина да активно да се занимават с спорт. Да, но все още не е решен този въпрос с хигиенните навици след самия спорт. Значи това е процес свързан с много средства. Точно в този момент наистина нашето ръководство се стреми в тази посока, но съгласете се, че самата база трябва да се поддържа. Ето в момента имаме счупен кош, сме го обърнали обратно и само таблото, само да се играе. Благодаря ви много за този коментар. Уважаеми зрители, ще се включим от още едно място в Русе, за да видим как спортуват там, но ще го запазя за сега в тайна. Благодаря ти, Галя. Благодаря ти за това първо включване. По-късно, уважаеми зрители, ще бъдем отново с Галя Пенчева.